Айде, взимай си твоето. Взими го. Айде, взимай, че ще тръгне. Ще тръгне блока. Ето, тръгва. Нещо. Миша много далече спря блока. Айде, ако се поръчаме, сега ще една бира, ще ги вземеш. Сега ще плачем ли, Миша? Я да видя. Мале, бери се, не леди. Айде. Айде, добре. Бери блака. Мишо, Мишо, голям блак идва. Мишо, ето. Ето, стави за чашата. Ей, аз много висям.